И здравейте, приятели! Добре дошли с мен, Мартин Лайти. Изгледайте видеото и ако ви е харесало, абонирайте се за канала и лайкайте видеото. Така много помагате. И да се върнем на темата с видеото. Записах няколко много добри реплея на игри с Мортис на Brawl Ball. Мапа е Goalkeeper Dream. Ако е на друг език, не знам, иначе се превежда сънищата на вратарите, както и да е. Записах няколко много добри реплея и сега ще ви ги покажа. Да видим. Тук не знам, не помня много какво се случи в мачовете, така че оставам на вас да си гледате. Аз ще коментирам какво става. То няма нужда, вие виждате. Тук бибито ще да вкара, но не. Рикото уби бибито. Тук Рикошета има улт и са кри зад стената. Тук то Мортис ме уби. Малко тъпо според мен си използва лопатката. Аз съм Мортиса, ако не знаете. Тук Рикото с топката подава към Франк. Франк уби робота на Мек. И тук няма гол и бибито вкара. Между другото ми са падна Legendary Star Drop, от него получих пам. Нямам пам. Ето тук винаги се крия зад стената. Тук хващам двамата. Франка настъква. Мек взима топката. Тръгва напред. Остава там. Убиха и робота и Рико е с топката. Бибито го удра. Тук мисля, че ни вкараха. Не тук, но... Не, тук е. Тук ни вкараха. Аз се родих, опитах се да взема топката, ама много късметлийски гол вкара. Ако имах още един удар, можеше да го ударя и да е дет. Тук помагам на бибито. Щях да ударя и Рико с улта си. Но разбира се, пак пропуснах. Тук моля Мек запасне. Тук Мек изби. Убиха робота и този матч на овертайма е направо... На овертайма аз спасих отбора си и победихме. Тук молех Мек запас. Но не. Не знам защо хората са толкова лакоми на Brawl Ball и не дават топката. Тук Мек изби. Морти се взе. Тук мисля, че му убиха. Да, избих. Морти се с топката. Мек ще да уби Мортиса, пак той бяга. Добре, убило. И тук мисля, че беше брутален момент. Да. Вижте как се ритам топката. Как излагам Франк. Как идва Мортиса и Рико не можа да спаси този гол. И още един ще ви покажа. Goalkeeper's Dream е този мап. Много е хубав за Мортис. За Мейк и за Пайпър става, защото няма толкова много храсти. Можеш да стреляш с Пайпър, защото мапа няма толкова много набутани неща. Тук аз съм с топката, паска на Франк. Той удра и паска на Була и той вкарва.
Тук Франк стъкна нашия Франк. Тук се опитах да убия това. Франка, но Байрън го хилна. Тук аз съживявам и спасявам гола, доколкото виждате. Тук аз съм с топката сега. Ритаме напред и вижте какъв гол. Аз карвам Мартин. Да, добре. Добър гол. Това е края на матча, хора. Това беше от видеото. Ако ви е харесало видеото, ударете с камбанка, да щупим този лайк бутон. И се надявам да ви е харесало видеото, което направих. И това е общо взето, хора. Няма какво да ви покажам друго. Това беше от видеото. Чао и до нови срещи!